Когато си пред този компютър, усещаш силата в ръцете си, геймърската сила, която извира от недрата на неговия хардуер и която ти дава енергия да прекараш часове и дни, неуморно търсейки път към следващото ниво, следващото предизвикателство, следващия триумф в виртуалното пространство. Онази могъща сила, която ще те преведе през неприятелски огън, през тъмнината на най-мрачните компютърни подземия и ще те свържи с милиони побратими геймъри по цял свят. Това е силата на GRX Force Unleashed от Desktop.bg. Мощта на безмилостен по своята производителност хардуер, два видеоускорителя от 10-то NVIDIA Pascal поколение, гарнирано с Intel процесори и температури, държани под контрол благодарение на водното охлаждане на Edward Koenig, охлаждане с близо 10 годишна традиция. GRX Force Unleashed разполага с до 4 опции за storage конфигуриране. Комбинирайте твърди дискове с SSD или използвайте само SSD устройства за оптимална бързина при трансфера и обработка на данни. Но грубата мощ на Force Unleashed е придружавана от стил и елегантност. Стъкленият корпус на кутията му ще ви осигури непрекъснат контакт със светлините на компонентите, а водното охлаждане от EK ще балансира температурите дори и в най-сгорещените геймърски ситуации. Изящно оформената охладителна система се допълва и от диодните панели в корпуса на кутията, които ще обогатят изживяването пред монитора. GRX Force Unleashed е способен да достави пълноценни емоции във всяка геймърска ситуация в елегантно съчетание на висококласна производителност и дизайнерски стил. Освободи силата с GRX Force Unleashed от Desktop.bg.